Здравейте, ето че времето се стопли и може да подготвим мотора за предстоящия сезон. Съответно, какво ще правим? Ще му сменяме маслото. Взел съм си едни 4 литра от Moto 5110 на 40. За вашия мотор може да си видите в Google. В спецификациите на мотора пише какво масло е подходящо. За моя 10 на 40 е подходящо, като марката не беше уточнена в тази спецификациите. Филтъч масено. Си взел, ще го сменяме. Миналия сезон забравих да сменя въздушния филтър. Обаче този сезон ще сме с нов. Ще открия сезона с старата верига. Съм си взел две спрейчета, които съм много доволен. Особено от почистващия спрей. Са много хубаво чисти. Даже не трябва да я четкаш много. Само с спрейчето се измива. И съм си взел на същата фирма за след това да я напръскам, да я смажа. Цяло какво ще трябва да прегледаме? Антифриза може да си видите. Някои го сменят всеки сезон, моя съм го сменявал миналия сезон и си е добре, в смисъл нивото си е добре, всичко си е на 6. Няма смисъл да го пипам сега. Хубаво е да си проверите накладките, дисковете, именно дисковете да не са ви се изтънили. Дисковете по принцип са доста скъпи за смяна. Втория ми мотор беше Hornet, който си го бях взел за 2000 лева и предните дискове струваха около 850, фактически на половината на мотора, което беше малко абсурдно. Проверете си накладки, дискове, гумите също са ми за смяна, гумите са ми стари, аз както съм го взел мотора си го карам с гумите, с които си беше и вече е време да се сменят, но тях ще ги сменям също малко по-късно. Сега да открия сезона, пък след това ще ги сменя. За да смениме маслото, трябва мотора да го запарим малко, да поработи, да загрее. Моя не съм го парил цяла зима, акумулатора не съм го изваждал. Съответно съм на 100% сигурен, че той сега няма да запали. Съответно ще му дадем ток, ще го запалим, ще го оставим да дигне малко температура. И може да започнем с смяната на маслото. Така че да отиваме да палим мотора. We'll be right back.
стана, запалих мотора. Обаче работеше доста кофти. Мисля, успя да поработи достатъчно, за да дигна температура, за да може да сменим маслото. Обаче двигателя не работи гладко, прекъсва. Акумулатора беше изтощен тотално, мисля, нямаше абсолютно никакъв ток. И за времето, за което поработи, не успя да дръпне. Явно това му е финала. Какво си мисля, че имаме три варианта, защо двигателя не работи както трябва. Първият вариант е акумулатора, втория вариант е кофти бензин, защото този бензин седи вече цяла зима, колко месеца. Това, което ще направя, е ще взема нов акумулатор и ще му сипа малко свеж бензин 100 октана. Ако не се получи, трябва да сменим и свещите. И ако не и от свещите, вече тогава ще трябва да се посети някой разбирач. Така, за момента успя да поработи, да дигне температура, ще сменим маслото, ще обслужим веригата и след това вече ще видим какво става с акумулатора и с бензина. Нямах специален ключ, съответно използвах отвертка. Забива се една отвертка в филтъра и с нея на помощ се превърта. Получава се малко по-бавно, отколкото с ключ, но пак е вариант. Съответно сложих новия филтър. Много е важно да се намаже гуменото уплътнение на филтъра. Това, което знам за филтъра, е, че той не се затяга. В смисъл, на ръка е достатъчно да го затегнете, не трябва да се напъва много силно.
сложих новото масло. Сега ни остава да обслужим веригата. За целта ще използваме двата спрея. Има специални четчици, които са така от трите страни. Примерно от AliExpress може да се поръчат или в OLX също се продават. Аз нямам такава, ще използвам обикновена четка за зъби. Също е добре, ако имате задна стойка, може да повдигнете мотора, да го включите на скорост. Веригата бавно ще се върти и вие само с четчицата ще четкате, което е много лесно. Аз нямам и стойка, затова ще трябва да четкам. След това ще го бутам напред или назад, ще четкам съответно следващото място. И така, докато не изчеткам цялата верига и след това ще я смажам. Добре, отиваме да обслужим веригата и ни остава да разберем какво се случва с акумулатора и с бензина. Дали ще може да го накараме да работи по-стабилно двигател. Да не би нещо по-сериозно да се случи. Сме с веригата, почистихме я, смазахме я, всичко е точно. Остава да разберем защо двигателя не работи равномерно. Отивам да търся акумулатор и да сложа малко 100 октана бензин, да видим дали ще се оправят нещата. Отиваме за бензин 100 октана, взел съм една малка тубичка, да видим дали ще стане с бензинче. Колеги мотористи и всички зрители, вече мотора работи нормално, всъщност вече е утре, защото не можах да намеря акумулатор същия ден. Вече е с нов акумулатор, току-що го запали, го тествах, работи перфектно двигателя. Аз си обяснявам, може би, за това, че вчера така работеше с прекъсвания, защото акумулатора беше тотално разреден и може би дърпа част от електричеството и не е достигало достатъчно електричество, за да прави хубава искра в цилиндрите. Сега с новия акумулатор запали от раз, работи перфектно, стабилно. Така че много съм доволен от това, че не се наложи да разглобяваме, да сменям свещи и така нататък. Моторът е готов, остана само да го сглоба. И това е. Идвам да карам. We'll be right back.
мотора е готов за новия сезон. Благодаря на всички, които изгледаха това видео до края. Чао!